Регулират се движенията, напрежението тук е голямо от желанието на всеки да спечели по-предно място, но да спрем с тези размишления, да пожелаем успех на Памела, най-вече да изиграе чисто и без слизане в своето съчетание. В момента си го проиграва, казва си думичките, които си казва и на тренировка преди съчетане. На тренировка се играят по 10 на пъти тези съчетания, всяка тренировка. Щом и спортният министър иска да си я запише на телефона като изпълнение на видео. Успех, Пами. Има една много трудна серия. И тук се изисква зелена светлина, готово е всичко. Съчетанието на Памела започва с превъртане от трамплина и качване върху гредата. Едно упражнение с трудност D. Ето за това се слага магнит, защото от напрежение ръцете се потят, а това не е никак от полза за гимнастичката. Това се слага магнезия, всичко е наред. Представяне и започва. Така, това е привъртането. Дай Боже със същата увереност да продължи натам. Хубав скок. Скок с обръщане 180, едно много рисково упражнение. Задължителното въртене и ето тук сега е да видим как ще се получат нещата. Странично малко задно превъртане. Усети предварително, че няма да се получи, тръгна да прави флик-флак, но отклонението от гредата беше много деликатно упражнение. Много деликатно. Носи огромен риск и естествено изпълнявайки го състезателката, това е предно махло, състезателката би получила бонификация от 20. Важно е и след неудачата да се събере. Виждаме как са опаковани глезените. Араба. И едно въртене, което също е много... Браво! Носят голяма трудност тези въртене, изпълнени от такова положение на градата. Вижда къде е отметката. Орундат два винта. Орундат оттегнато, избра да не рискува. Павла Георгиева! Тя от този тип състезатели, които който е на сърцето, това е на лицето. Случи се. Жалко наистина. Хюсин 11-250. Като ги гледам те от тия оценки на втората, третата, четвъртата и петата от 11 и надолу, просто ето вижте сега. Ето вижте, усети, че излезе от градата и отбутна се и... Иначе трябва да отбележа за Памела, че тази състезателка в момента в България има, как да кажа, най-качествения отскок от краката си. Естествено, имаше нелепа контузия и две операции, доколкото си спомням, на глезена. Възстановява се в момента, но това е най-пъргавата гимнастичка в момента в България. С най-добра акробатика, много силен уред и е
и земята. Да не кажа бясне на себе си, но изобщо не е доволно от това, което направи, но трябва моментално да се успокои, защото нищо няма как да върне назад. Това, което трябва да направи, да в подготовката си да продължи по същия опорит начин. Нещата ще се подобрят. Тя е много така дисциплинирана в тренировъчния процес, много отговорен човек. И втора позиция за Памела. 11.8. Аз си представете се една точка отгоре.